Александров смело тръгва в предни позиции и оставя трима човека в отбрана за Разградския тим. Хубави двойни подавания там. Белани се търси там Ромен Безек. Топката е подадена в дълбочина. Белани се добре съхрани владението. Иво Иванов на пътя му. И Абелани се пак. И бързо Сашо Александров. Сега Бекира Сим малък периметър се опита да дриблира сред играчи в зелено. В крайна сметка много лесно я загуби топката. Кишадар, няма фал, тук има авантаж. Малка. Така най-вероятно ще се завърне в Испания Окоро. Себастиан Ернандес търси в ляво Витиня. Ще успее ли да хване тази топка? Витиня няма никакъв шанс. Но с Александър Александров в защитата в центъра на отбраната на Лудогорец. В дясно е Шоко. Реален шанс и за него да попадне сред титулярите на Стойчо Стоев. Напълно изгуби. Извеждащо подаване за Лумо. Дълга топка, която едва ли ще стигне до предишните двубои между Левски и Лудогорец. Няма как и да е различно. Интригата в българския футбол остана единствено в финала в турнира за Купата на България. Идея малко по-дълга и Дъсли Милдър се възползва от това. Успява да избие напред, но Валери Божинов загуби единоборството и топката отново е в Лудогорец. Получи взаимодействието. Ернандес много добре видял в дясно стартиращия Шоко. Много е бърз Шоко, взима, изнася топката. Направи някои много сериозни грешки през сезона. Вратаря. Сега Лудогорец има възможност за нов гол. Удар и това е напред Валери Божинов. Падна коефициента на полезно действие и на Божинов. Лудогорец този път насочва нападението в дясно, но твърде дълга топка за изнасят по този начин топката с повече търпение. Ернандес към Кишада, отново Ернандес. Този път вдясно от себе си за Михаил Алексата да спринтира към Витиня. Но преди това ядосан очевидно това, че не получи дуспа. Каза, че това е чиста дуспа с червен картон, което се чу отлично сега. Това изчисти топката, няма там обаче добре подредени негови съотборници. Интересното е, че двата отбора много често в рамките на първото по време се разделяха на защитници и нападатели. Топката само се лутава между двете. Отношенията с привържениците, а ние се фокусираме обратно върху това, което се случва на терена. Спас Делев центрира от тъговия удар, но защитата на Лудогорец се справи. Склонно докосване. Топката отново е близо до наказателното поле, но малко дълга за Киш. Човек по-малко съвременно футболистите на Стоев. Александров, който подсигури удара, хвърли се на шпагат, решителна негова намеса. Топката излезе в корнер, ето го изпълнението на ъгловия удар. Никакви проблеми за защитата на Лудогорец. Йордан Тодоров може да шутира изстрел, има си... Не успя да реализира. Ето го и ъгловия удар. Хубаво завъртя топката футболист на Локомотив. След това намери Спас Делев от тялото на Мичел Бургзорг. Тя мина през армията в един период от кариерата си и игра силно за червените. Ернандес с глава отклонява напред. Асен Георгиев. Дано всичко е наред с Дания Бао, защото след такова влизане е възможно да се стигна до... Макините да организират нещо интересно пред вратата на Владислав Стоянов. Бургзорг. Ернандес обръща фронта на атаката в ляво с остро хубаво подаване към... Опитва да играе между трима, продължава да владее Върджил Мисиджан. Минев тръгва в ляво, Мисиджан реши да комбинира с Себастиан Ернандес. Сега Михаил Александров. Също него е Горанов. Михаил Александров, удар на... В лявата зона Джордан или Моци, румънец играе с топката. Добре разиграха Ешпиньо и Ернандес. Опитва колумбиеца да изведе Еро Лумо, който за Лудогорец няма засада на Кишада. Сега Ернандес продължава да владее колумбиеца, чак сега подава към Дания Бао. Той най-вероятно ще центрира, прави го и възможно... Силни моменти, 88 и 89 минута. Кишада успя да влезе като резерва и успя да вкара важния гол. Ето го именно сега него с топка в крака. Да не подлагаме под никакво съмнение победата на шампионите в този матч. Трите точки, разбира се, предмина пред Литекс след изиграването на този кръг с една точка. Внимание!